Здравейте, приятели! Днес реших спонтанно да снимам видео, което ми възникна след като получих последните си продукти от сайта SHEIN или SHEINSIDE. И понеже честичко ме питате за него, постоянно отговарям на коментари, свързани с този сайт. Дори си бях позволила да разкажа малко повече в видео с нови придобивки с риск да стане по-дълго, но пак виждам, че не е много изяснено как точно се пазарува от този сайт. И тъй като гледах видеото на Зори от Aglio Mama, което беше на нейна поръчка от друг сайт, и си казах, виж, това е страхотна идея, защото следващия път, когато някой те попита, ще има на едно място разказано и точно фокусирано върху това, което повечето от вас ги интересува. Отделила съм си няколко точки, за които да говоря, така че ще започнем с първата. Сайтът е китайски и въпреки това имат голям склад, който е в Белгия, и продуктите за Европа се изпращат от там. Затова и нещата идват по-бързо, няма голямо забавене. Нещо, което на мен много ми допада в този сайт е, и на пръв поглед бях харесала, още когато ми беше излязал в Facebook, даже май там най-често ми излиза. После видях две неща техни в видео на една моя любима влогърка, която е Кристина от The Grecian Square, и си казах, нали, сега ще го разгледам малко по-подробно този сайт. Там виждах много актуални, да речем, артикули, свързани с модата, и това винаги ми е харесвало в този сайт, когато ми излезе като реклама. Малко по-късно те свързаха с мен да работим заедно, и оттам идва честото, бих казала, показване на техни продукти в мои видеа. Този сайт има една сума, над която всъщност, ако поръчате неща и минат сумата, или дори едно, зависи какво сте харесали, ако това минава тази сума, която ще изпиша ето тук, след като я минете, всъщност таксата ви ще е безплатна. И дори имам много приятели, които са направили точно така, групирали са се, поръчали си неща от сайта и вече им излиза много изгодно, не само че поръчват всички наведнъж, но и безплатно. И това е за цената на доставката, плаща се с карта, няма опция наложен платеж. После това идва момента, в който голяма част от нас се чудят кога ли ще дойде това нещо, или кога ще стигне и как ще стигне до мен. Най-хубавата част, мисля, че от цялата поръчка и доставка като цяло за мен лично е това, че няма да се налага да ходя до български пощи, или че въобще не се доставят нещата с български пощи. Доставят се с интерлогистика и на мен в повечето случаи съм извънели по телефона преди да доставят, но мисля, че след като вече научиха къде живея и доставките зачестиха, спряха да ми звънят. Звънят ми обикновено, когато не им отговарям или когато звънят на звънеца, аз просто не реагирам. И винаги са били много внимателни, ако например ги помоля да ми доставят на следващия ден или след няколко часа. Абсолютно винаги са реагирали адекватно и не е имало никакъв проблем. Също така, когато направите самата поръчка, се получава един имейл, който те известява, че всъщност поръчката ти е направена и изпратена. И там получаваш код, с който можеш да следиш пратката си, как точно се движи. А даже мисля, че сайта, от който следя пратките си, оттам е абсолютно идентичен с пратките, които са за повечето китайски сайтове. Единственото бъркващо в този сайт е, че веднага, когато го отворите, в повечето случаи е на китайски. Аз винаги си сменям на оцета английски и съответно след като пусна кода, ми генерира докъде е стигнала моята пратка. Понякога ме пита всъщност с коя система работи сайта, защото не знам защо не се получава автоматично. Мисля, че сайта работи с много, да речем, доставчици. Този, на който ще отбележите вашата пратка, която е от SHEINSIDE, е GLC. При мен най-бързата ми пратка беше дошла за около 10-11 дена, а вече останалите винаги са долу-горе за 20-21, някъде там. Добре, стигаме до последната част на това видео и тя ще включва две неща, които си поръчах наскоро оттам. Преди да ви покажа последните две неща, които си поръчах от тях, искам да ви кажа, че избирайки продукти оттам,
отделям доста време, може би, за да съм сигурна, че накрая ще съм доволна. Все пак рискът при онлайн поръчките е винаги финалния продукт, как точно изглежда реално, а не на снимката в сайта, защото знаем, че тези снимки най-малко са направени в студио, където осветлението е хубаво и винаги естествено тези снимки са направени по такъв ъгъл, че да изглеждат добре. Това е нормално, както с хубавите опаковки на продуктите, и това си един маркетингов трик. Започвам с това, че когато аз се отворя да гледам нещо, което ми е харесало само от картинката, но особено за една дреха от китайски сайт гледам много внимателно размерите, защото нещо, което е изключително характерно и често срещано от такива сайтове, е, че там дрехите са правени за по-дребни хора. Аз лично огромни изпитания срещам в това да открия дрехи, които да са ми комфортни, особено в гръдната част на тялото. В такива сайтове в повечето случаи при мен трябва да взема по-големия номер, защото няма как да ми стане в тази част. Така беше и с роклята, която бях взела за сватбата, която ходих, и беше копия на self-portrait. Всъщност много ми харесва това, че там в Shein Site има дрехи, които са копия на други, които са по-скъпи. Но общо взето, при изборът конкретно за нея и за много неща, които гледам, първо се меря и след това решавам в кои точно мерки съм най-близо до моите реални, защото няма как да са точно същите. И друго нещо, което винаги аз гледам, е мнението на хората, които са купили това нещо преди мен. И всъщност тази секция ми е най-любима от всичко в сайта, защото много хора, освен че коментират и снимат как изглеждат дрехите върху тях, дори част от артикулите имат албуми от вече направени професионално снимки от блогъри, които са работили с сайта, и се получава страхотно според мен, защото така получаваш много добра представа какво накрая ще получиш ти. Почти никога не съм била подвеждана по този начин, като избирам. Имам няколко неща, които съм си поръчвала долу-горе на моя глава и е нямало мнение. Та сега ще ви покажа последните две неща, които си взех от тях. Като мисля, че бяха една от успешните ми поръчки. Едното, което нося днес, това е блузата, с която съм във видеото. И тя е в бяло. Направих една малка грешка преди да я нося за първи път, защото бях решила, че ще изляза веднага на същия ден, в който я получих с нея. И реших набързичко да я изгладя, защото все пак, когато пътуват такива неща, в повечето случаи идват много намачкани. Тя беше страшно намачкана, бих казала. Като цяло мисля, че ми е добре като размер, не се чувствам да ми опъва или да ми е свита по някакъв начин. Ръкавите ми идват малко дълги, но въпреки това не покриват много от ръцете ми след китката, така че ми пасват идеално, просто за моя вкус може би са по-дълги. Но като цяло платът е доста дебел, бих казала, не от най-тънките със сигурност, усеща се стабилно и модела ми допада, макар че вкъщи някой път получих коментара дали не се мисля да съм удива с тази блуза, но на мен ми харесва, мисля, че наистина носи малко по-пролетно настроение. И така, след като бях много-много доволна от роклята, за която споменах преди малко и ползвах за официален случай, реших, че ще си поръчам нещо, което давна се чудя дали да направя от този сайт, и си взех ето този гъщеризон в черно. Има така интересно деколте, V-образно. И тук на яката си имитира чокър, бих казала. Отзад гърба също не е много обран. Между другото, отново и на него му е доста дебел плата. Дори самия панталон отдолу си има лека подплата. Просто се усеща и се вижда като обличате самата дреха. Няма ципове, което на мен направи впечатление. Представях си, че ще има, но само единствено тук яката се закопчава с копче. И както и очаквах, това нещо ми е дълго. Аз не съм много висок човек, така че не съм очаквала, че ще се един вид побера в размерите на някакъв панталон, особено ако поръчвам онлайн. Не знам с какъв сутиен ще го нося за напред, но за момента, когато дори не нося нищо, ми идва леко широк отзад този гъщеризон. Отгоре на яката има само едно копче, което може да регулира. Мисля, че леко ще трябва да го преправя, най-малкото заради
самите кръчоли, които са по-дълги. Със сигурност линкове към двете неща ще има отдолу и към самият сайт. Надявам се видеото да ви било полезно и интересно за вас. Ако е така, може да ми го покажете като дигнете палец нагоре. Също така не забравяйте да видите видеото ми с любими продукти за февруари във Facebook. Оставила съм го най-горе в страницата, за да може лесно да стигате до него и да го гледате, ако се интересувате по темата. Също актуални влогове има и в влог каналът ми, така че ако ви се гледа нещо по-различно, има и там ново съдържание. И това е от мен. Ще се видим с вас много скоро в следващото видео. Чао!